на Райна, да кажем. Тата Евантил, къде знаеш за Райна, бе? Зная, бе, Стоянчо, зная, че ти напива и от водата, зная, че ти краде китката. Ама, Иванчо, тя много проклета, бе. Ама тя по 5 пъти на ден ще те пие, бе, чато, бе. Нищо, тате, и да ме бие, нали я обичам. Прати и хабер, сватове да праща, не искам петицата. Ще се обеся да знаеш. Абе, то стая любов, Иван Стоянчо. Все у ногтите на жените попадаме, бе, Стоянчо. Тате. Абе, какво да ти кажа, чакай, какво да ти кажа, тя бе остави ме кметицата, иска да вземе Стоянчо, бе, а то Батеньо. Батеньо, здрасти, бе, Батеньо, здрасти. Ей, чуден е този свят, братя, чуден. До не много отдавна и бях кмет, а сега послушник в манастир. Ама съм решил да не се предавам и да се опитам да върна мъжкото царство. Голяма усойница издаде тая моята жена, голяма. Дошъл съм да ви питам, ще ми помогнете ли, защото от манастира избягах и стражарките общината сигурно ме търсят. Абе, да ти помогнеме, Батеньо, ама моето момче на него, ако не помогнеме, какво да правим, че твоята проклетия тая вечер иска да го взима, сватове ще праща, бе. Дай да кажем на Райнето да го открадне. Ще я видим ли тая работа? Доста вече по нейното е ставало, ще се опълчим и ще си върнем царството. Ще ти помогнем, Батеньо, ама дай първо на Стоянчо да помогнем. Дай за моето Райне. За моето Райне, моето момче, някак ще свърши. Ти кажи на Райнето, не би работа. Аз се заемам с тая работа. Аз се заемам. Ай. Казвай, що близко. Батеньо, това ти ли си? Че не си ли в манастир? Къде си тръгнал из село? Я да се връщаш бързо, че веднага ще обади на стражарките от общината да кажат на кметицата. Не дей, Райне, не дей. Дошъл съм да ти помогна. Не дей, че моята жена е полудяла и иска да си вземе твой Стоянчо за мъж. Как така? Не може такова нещо да направите, нали ти си имаш? Да, ама така са решили. Стоянчо да вземе. Какво трябва да направя, кажи ми? Ще го откраднеш. Той отиде да си подготви бокчата и ще ти чака на уличката за тях. Така, сповайте. Чакате там. Тръгвам, Батеньо, да ме прощаваш, ама кметиците, че ти е жена, нито е по-хубава, нито е по-умна от мене. А аз магарито си в кълта си не оставям. Ще си открадна Стоян, па да видим сега. Какъв свят, Господи! Едно време ние крадяхме жените, сега те ни крадат. Айде, другарки, айде, заповядайте, да сте ми живи и здрави, заповядайте в нашата къща. Настанявайте се. Божиле! Како, Злато? Къде ти е Стоянчо? Да го видим, да ни посрещне, че сме дошли добри гости, сватовници. Добре сте ми дошли, ама той, Стоян, нали знаете какъв той каракончо, отиде да си среши мустачките, отиде да си направи алаброшчето, да не оплаши кметичката, па и вас, сестри. Стояне! Божиле, къде е Стоян? Бързо! Чакай, господарки, чакай, то нали знаеш, детето ни е малко скромно, отиде да се направи малко, аз сега ще ходя като татко да го посъветвам. Добре, айде, донасяйте нещо, ние сме седнали тука. Какво е това, дето не сме? Давайте да се почерпи. На здраве! Къде седя на той момче? Стояне, идвай тук ръка да целуваш. Къде седя на той момче? Къде седя на той момче, нали трябва да идва да дойде тук да целува ръка на кметицата? Да ходим да
Чакаме още малко, младо е момчето. Ще се научи. На здраве сега. Стига, бе, тате! Стига да ме дърпаш! И без това сърцето ще ми изкочи от гърдите. Тате, къде се бави Райна, бе? Ще дойде Стоянчо с Божията памет. Ама оттатък жените набират ръка да целуват. Ще дойде Райна, той ще те спаси. Познавам баща и той има златно сърце. Хайде, Иванчо, хайде, Стоян. Ама на кметицата мъж нема да стане. Хайде да те ожениме, Стоян. Айде, жени, да здраве! Добра среща! Добра среща, сестри и братя! Замръкнахме тук във вашето село и сега търсим подслон да преспим. Аз просят си в къщата си неща. Я кажа ти какво става. Ще ни приютите ли под вашия покрив? Хубав ден е днес. Не дей така. Намери подслон. Я при куршите, я при хора. Пък утре ще ти натича. Ами я ги да виж къде той стояча. Може и да помогнем нещо. Какво ще помагате? Нищо няма да помагате. Пуши! И тук, сватове са дошли. Кожите се натресоха. В обора ли ще ги сложиш, къде ще ги направиш? Не зная, настанявай се и се оправят. Бързо! Кажи, стопанки, всичко ще направя и Стоянчо ще намеря и гостите ще настаня. Ето тук, братя, само тук мога да ви настаня. Ето, седнете, че то полудела работа, жените са откачили да ви кажа, а па моята да ви кажа голям зор, а па детето, моето синче избягало да пристане на комшийското момиче, откраднало го, Боже мой, само Бой ме чака. Бой го чака я. Ама, сестри, айде, сестри, да ходим да го търсим. Бързо. Избягал е! Ах, кълпазанин, избягал е! Айде, сестри, къде е? На ти женско царство, Свети Петре, колко ли ти ми потрошиха тия кикимори, половината свят обиколихме и навсякъде така си беше. Прав си, Свети Георги! Май ще им сменим царството на жените. Те го върнаха на поразия. Носят тоягата, ще я дадем на някой мъж. Той ще я прегърне и ще се възвърне силата на мъжете. А така, Свети Петре, чудото отново ще направим. Аз ще го сторя днес, да се знае, че добро съм направил. Пък как ще се оправдаваме пред Господ после? Какво ще съчиняваме? Един Господ знае. Ето го. Стоянчо, намерите. Райна беше натоварила на коня Стоян и той ми пристана. Стояне, не си знаеш ти интереса. Сега като те пратя в калуша, карайте го в калуша бързо. Вече не е престана. А да те видя сега как ще ти стане мъж. Аз ще тогава. Ах, Стояне! Опозорени, Стояне! Ох, сърцето ми заболя. Как ще погледна сега в очите хората, киди любовник такъв? Медице, виж какво ти води. Ти какво правиш тук, бе? Нали в манастир те бях пратила? Жени, бързо и него в калуша. Никъде няма да ходя. Ще я видим ли тая работа. Революция ще направим и пак ще бъде нашето царство. Така да знаете. И аз съм с тебе, бате Ельо! За кметицата няма да се оженя, да знаеш. Искам си Райна. Никой не може да ни раздели. Ако ни разделят, бате Ельо, ще си сложа въжето, така да знаеш.
Стана, чудото стана, пак ми дойде мъжката сила. Гергьов ден е, бате Еньо, по Гергьов ден стават и чудеса. Чудото стана, пак сме мъже. Така е, Стоянчо, така е. Сега, братя, мисля, че е редно всички тези чуми да си платят за греховете. Отче Божиле, ти си свят човек, ти ще ги съдиш. Така е, братя, що ме повише гласие, така да бъде. Кметице, кметице, то се видя твоята, че сватба няма да има, ама ела тук, ела да си избереш ти сега, да те обесиме ли? Или жива да те опечеме, да си платиш за проклетиите ти. Моля тебе, то беше заради рита, заради общината. Абе, моля те се, Белчо, прости ми греховете, моля. Няма аз да прощавам, аз не мога да прощавам, дето Боже да ти прости. Не, оставе, аз няма да ти прощавам. Моля тебе, много те моля, мъжти ми още. Лошо ли ти беше в манастира? За твое добро го направи. Всички важни въпроси в общината аз съм ги решавала. И реда оправих и всичко. Моля те, Еньо. Моля те, прости ми. Абе ти късмет и свади. Щото съм ти още мъж, щото от тия работи, дето ги решавате в общината, деца трябва да раждаме. Радо, Радке, я ела тука. Доста родство и тиранство, а? На тебе стото я ги най-малко. Иване, прости ми, Иване. На коленете, моля. Престани, не се ми се сърди вече. Не прощавам аз, Господи. 2 деца съм те родила, бе, Иване. Съжали ме. Ти си добър човек. Моля ти се. Прости ме. Заради детенцето. За нашето. На, дръж. Хубаво го дръж, хубаво. Както аз го държах. Ти повече да знаеш. Добре, Иване, Няма добре. да го нося на ръце да го отучиш. Добре. И ти ще ги месиш. Добре. Сутрин кафе да си ми направила. Както кажеш. Както кажеш. Ама виж какво всичко беше за добро. Сега поне знаеш в градината кое къде расте. Знаеш къде е гъста, къде е брашното. Гладен няма да останеш, Иване. Всичко зле е за нещо добро. Абе то, как да кажеме, може верно за добро да е било, Попадио, я ела ти и ми кажи сега, чапки очите ли да ти изпият, или от къщи до гроб да не излезнеш? Моля ти се, Божиле, моля ти се, съпруг си ми, нали знаеш, в болест и в здраве, в радост и мъка, прости ми, Божиле, прости ми. Реко, аз си спедепцала попадията по-голяма и от владика, бе. Мезето, ракията, къде си, бе? Оня големия бой с точилката още ме никак минута, къде си е 100 яни ти трябват на тебе, бе? Най-малко. Татко Божиле, отсъди според писанието, според правото, но аз мисля да простите на жените си, че вижте каква мома съм довел, а какъв празник, каква сватба ще дигнем без жени, татко. Простете им, татко. Той ще прати сватове и утре сватба ще дигнем, ама кой се весели между весилки, бойвка и кауша и извадени очи? Добре, Стояне. Ева, алал да ти е, ръка да целуваш, добре да струваш. Сполай, тате, нека сватове да прати. Злато, я